Благодаря, уважаеми господин председател, уважаеми господин министър, уважаеми колеги. Ние в ДПС също се обявяваме в категорична подкрепа да размислите и да приемете предложенията ни за промяна в параметрите на бюджетната субсидия за Българската академия на науките. След 2009 година Българската академия на науките е единственият бенефициент на бюджетни кредити, който не си е променил ръста на бюджетната субсидия. Всички други сектори имат нарастване, господин министър. Само Българската академия на науките е даже в отрицателно положение на бюджетната субсидия. За нас това е необяснимо като позиция на правителството, при положение, че и второто правителство на господин Бойко Борисов е в съзвучие с европейските директиви за икономика на знанието, за ръст на инвестициите в наука. И освен това, дори в програмата ви за стабилно развитие на България, програмата на правителството, вие сте записали, че трябва да има инвестиции по посока на синхрон и по посока на гарантиране на икономическия ръст чрез синхрон между бизнес и наука. Какви инвестиции, които да гарантират икономически ръст, след като отказвате да припознаете като обект на вашата политика, ерго вие си бламирате програмата за стабилно развитие на България в тази част за наука и показвате, че Българската академия на науките не е ваш бенефициент на бюджетни кредити. Не може младия учен в Българската академия на науките да получава не минимална заплата, ами даже е възможно предвид на прослужено време и прочие параметри, заплатата на младия учен в БАН да бъде по-ниска от заплатата на помощния персонал. И когато вие сте приели в програмата си и в стратегията за научна инфраструктура, че ще гоните параметри на инвестиции, които са съзвучни с параметрите, обявени от Европа 2020, а тук отстоявате отрицателни параметри за бюджетните кредити за БАН, това, меко казано, не е отказ от политика, това е сегрегационен подход към науката като сектор на политика. И на последно място, уважаеми господин министър, мисля, че трябва да се вземе предвид бламираната от вас, от правителството, от ресорния министър, министъра на образованието и науката, бюджетна субсидия или бюджетен кредит за фонд научни изследвания. Не по вина на българските учени, не по вина на субектите на българската наука, не се усвои онова, което е предвидено в бюджет 2015 за фонд научни изследвания. И нито вие, нито колегата ви, министър на образованието и науката, не зная защо Министерски съвет остава сляп и глух за отказа от политика в този сектор и не се търси политическа отговорност, а се предприема наказателна акция чрез бюджета спрямо БАН. Значи, това нещо е демонстрация на силов подход по отношение на политиката в областта на науката. Няма да говоря, че останалото говорене на правителството за образованието като приоритет и за повишение ръст на бюджетни кредити в сектор средно образование виси самоцелно и се размива в социалния аспект на тези средства, а не в ключовата политика реформа. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, уважаема професор.